здравейте на всички и много се радвам да бъдем заедно в днешния ден, където ще споделиме с вас в следващият около час представенето на продуктите на компания LR Health and Beauty, така че настанете се удобно, ще хвърлям поглед към телефона, за да виждам дали всичко с излучването върви наред, защото в крайна сметка важно е да следиме и тези неща. Така че здравейте, здравейте на всички, вярвам, че ме чувате, вярвам, че добре ме виждате, Пишете коментари, бъдете активни, ще следя какво се случва доколкото мога, така че, както казах, настанете се удобно и нека да започваме по-същество с темата. Виждам, че излъчването върви, така че би трябвало всичко да бъде наред. Окей, споделям си слайдовете и започваме директно по-същество, за да не губиме повече време. Чудесно, да проверим звука. Окей, чува се, вижда се, това което поне аз виждам, така че би трябвало всичко да бъде наред. Супер! Днес ще направим представяне на продуктовата гама на компания Eller Health and Beauty, така наречения информационен семинар или вебинар, както е модерно да се казва, когато е онлайн. Ще си поговорим за някои основни неща, като гами, като серии. Естествено, има страшно много информация. Няма как да минимиме в а, нали, така детайли подробно през всичките неща, които компанията има, защото. В крайна сметка, ще откараме с вебинара <съща> доста дълго време, а не това е идеята. Супер! Това съм аз. Казвам се Красимир Галбачев за тези, които не ме познават. По маркетинг план на компанията лидерна организация като цяло, естествено, може би на някои, които гледате за първ път, това представяне не ви говори нищо като ниво, но искам да разберете че аз съм напълно нормален човек, като всеки един от вас. Няма да си разказвам историята, не това е фокуса на днешната презентация, на днешното представяне. Напротив, просто искам да видите, че аз съм обикновен човек, като всеки един от вас, който се сблъска с информацията, която компания LR ми даде и аз избрах, направих своя избор да бъда част от компанията, да ползвам продуктите, които ще видите, ще говоря от личен опит, неща, които аз съм ползвал, които са ми направили впечатление, които са ми харесали, ситуации, които съм имал, сигурен съм, че и човека, който ви е поканил, а, и с който гледате това представене, затова може да напишете откъде гледате, как ме чувате, как ме виждате, колко човека сте се събрали да гледате, ако сте, примерно, на един акаунт, на един лаптоп или телевизор. Повече от един човек, пък дори да сте сам, напишете, няма проблем, ще следя и ще хвърлям поглед и към коментарите. Така че аз изблъсках с тази информация, взех я за себе си и направих. След това едно единствено нещо взех решение да я прилагам и да променя живота си с това, което компания e LR ни дала на всички нас. Днес ще хвърлиме малко повече яснота. Ще си поговорим за качеството, естествено, на продуктите. Ще хвърлиме яснота върху четирите стълба на здравето. Няма да изпадаме, както казах, в детайли, защото информацията е много, а искаме да дадеме максимално сбита информация за основните гами продукти, които компанията има. А вече всеки един от вас, който иска да разбере още повече в детайли за конкретен продукт или серия. Поискайте още повече информация от човека, който ви е поканил на днешната презентация, на днешната среща, от човека, с който той работи, неговия наставник, лидер. Ще си поговорим как да запазим младостта и красотата си по дълго време, как може да ползваме продуктите с повече изгода, а защо не дори и безплатно. Акценти и промоции до края на месеца ще минеме през някои основни неща, които имаме като акценти до края на този месец. Знаете, ако не знаете ще ви кажа компанията всеки месец вади съответни акценти за дадения месец, за дадения сезон, така че юни месец не прави изключение и компанията отново е подготвила ни прекрасни неща, от които ние всички, които искат естествено могат да се възползват. Това е завода LR Health and Beauty. Намира се в град Ален, Западна Германия, създаден е 1985-та година, като до днес компанията има една единствена философия. Това, което произвежда в Германия, като продукти, това да бъде за всичките над 30 държави, на които е стъпило. А в крайна сметка за нас, като потребители, предполагам, че и за вас, защото така и за мен, е важно какъв е продукта и къде е произведен. Важно е да е качествен, защото когато даваш пари за нещо, Крайна сметка, ние като потребители искаме този продукт да свърши работа. Така че това е наистина основната философия на компанията. Виждате официалният офис в София, открит 2009 година, който отговаря за логистиката в България. Това е кратката история на компанията. Кратка история, защото има компании с много години истории, по-големи от Елер, но за мен е важно, че компанията е стабилна, защото от 1985 година до ден днешен. LR няма година в която да има по-низки обороти или равни с предходните години. Напротив това е един нон-стоп ръст на развитие, както виждате по години, защото компанията набляга на два основни аспекта, поне аз така си ги обяснявам. Първият е висококачествени продукти за здраве, лична хигиена и красота. И вторият аспект е маркетинг плана, за който утре ще имаме подробна презентация, подробен вебинар, утре ще наблегнем на маркетинг плана, така че съветвам ви тези от вас, които искат да разберат повече и за другия продукт, както се шегуваме, но то е така. Маркетинг плана на компанията барете и утре на утрешната презентация на утрешния вебинар, където ще поговорим повече неща в детайли. Виждате ги държавите над 30 държави, в които компанията е стъпила и това, което произвежда за германеца, испанеца, италянец и Французина. Това произвежда и за всички нас. Оборот без граници, защото компанията е тази, която доставя продуктите на всички нас ти може да споделяш на всички твои близки, приятели, познати и хора, с които те първо ще се запознаеш навсякъде във в всичките тези държави. Компания номер no 1 в бранша директни продажби в Европа. Над 400 000 сътрудника в над 30 официално открити държави. Целта на ЛР е успешен бизнес в повече от 100 държави. Това са сертификатите, които гарантират на нас потребителите, че продукта е безвреден и върши работата, за която е предназначен. А важно ли е това за теб като потребител? Да си сигурен и някой да ти гарантира на теб и на мен, че продукта е с това високо качество, с което ние всички очакваме. Институт Фрезениус е най-строгият институт за качество в света. Той дава печат на най-добрите продукти по рода си. Ще ви дам пример. Хиляда минерални води примерно кандидатстват. Една получава печат на Фрезениус, най-добрата по рода си. Има много алоета за пиене в света, но. Единствено тези на LR имат печат на Фрезениус, което означава, че те са най-добри по рода си. И това не го казвам аз, казва го Fresenius. Другите два продукта са Colastra и Mindmaster. Ще ги видим и тях. Продуктите не се тестват върху животни, което за мен е изключително важно. Научен съвет разработва самите продукти, т.е. продуктите не се правят от маркетинг отдел, паста, зъби, да е с 8 цвята, да пее, да свири и да скача, а се правят от научен съвет лекари продукта да върши работата, за която е предназначен. Яск е сертификат, който сертифицира само продукти с алоевера за да гарантира на нас, че алоето е правилно обработено, че е съответно по-голям процент вътре в продуктите. А, даже може да видите на самите опаковки на аловите продукти отпред, пише процентите какви са, примерно 30%, 90%, 50% алое, което означава, че компанията взима алое вера като билка и го прави под формата на шампуан, паста за зъби, нежен крем, дневен крем и така нататък. Всички продукти са made in Germany, което в крайна сметка ни гарантира, че немското качество си е немско качество, няма две мнения. Дерматест е сертификат, който гарантира, че продуктите са безвредни, не предизвикват алергии за нашата дерма, за нашата кожа, стават за бременни жени. Ифра е асоциация за висококачествени парфюми, оде парфюми, няма туалетни води. А, така че това са най-основните сертификати, които гарантират, пак казвам на всички нас, че продуктът е безвреден и върши работата, за която е предназначен. И тук ще отворя и още една скоба, защото е важно. Продуктите, както ви казах, са с много висока концентрация. Затова продукта с малко върши работа. Тоест, паста за зъби, примерно, не е нужно да изтискаш, нали, прямо половин тубичка паста за зъби. Напротив, слага се малко и... Повече човек търка, защото наистина продукта е с много висока концентрация, така че усетете самите продукти, докуснете се до тях при първа възможност, за да може наистина да имате своите първи впечатления. Това е модерната научно-изследователска база. Цяло хале направи компанията за производството на геловете за пияне алое. Виждате ги тези контейнери, 10 000 литра единия. Там в тази сграда, която също самата сграда има сертификат на Фрезениус. Там се прави и продукта MindMaster, Master, който е първия продукт в света в битката срещу стреса. Съвремени продуктови технологии и съоръжения компанията нон-стоп инвестира именно в а, качеството на продуктите, в иновациите и в всичките тези неща, които, с които да подобрява а, и самите продукти, непрекъснати иновации, непрекъснати технологии, с които компанията наистина иска да дава най-доброто качество на всички ние, които сме партньори или VIP клиенти, както се казваме в България и на всички хора, които те първа ще стартират и ще се докоснат до продуктите на самата компания. ЕЛР са ориентирани към бъдещето, към пазарите на бъдещето, какви са те, натурална грижа за кожата, знаете кожата е най-големия човешки орган, много хора я пренебрегват, но това което сложим по нея, то влиза вътре в нас аромати и анти-ейдж. анти, -ейдж. анти е въобще отделен сектор в сектора красота. анти е отделен сектор. Ароматите са ясни. В крайна сметка всички хора се харесват и си имат свои любими парфюми. Нормално. И разбира се здраве и хранене, което не е въобще за пренебрегване. Така че това са а, основните пазари, в които компанията разработва своите серии. Последните две години търсенето на продукти за превентивна грижа за здравето се е повишило с над 300%, особено след тези динамични времена, които всички ние изживяхме. Нали, повечето хора, да, да не казвам, но голяма част от хората се усетиха, че имат нещо наречено здраве. Сякаш някой махна нали, переде пред очите а, и взеха все повече да се интересуват на темата превенция. Изборът е в нашите ръце отставането ставането сутрин. Ние избираме с какво да закусваме? А, дали да си мием зъбите или да не си ги мием? Кога да станем? Кога да лягаме? Какво да ядеме? Дали въобще да ядеме? Ние правиме 35 000 избора на ден. Всеки един ден от нашото ставане. И това как ние ще се грижим за себе си, дали ще ядеме фастфуд, нон-стоп, всеки дневно и така нататък, или ще се грижим под някаква форма, каквато можем за нашето здраве, има три. Как да кажа, стълба, три начина по които всеки един може да се грижи за своето здраве, с това, което се храни и пие на първо място, това, което слага по кожата си като вид на козметика и това, което дишаме, Като храненето и пиенето влизат и ролята на хранителните добавки. Организмът ни се нуждае ежедневно от над 90 вещества, за да функционира правилно дайте му ги с LR, защото хипотетично в динамичното ежедневие, което живеем, в забързания ритъм и така нататък, в непрекъснато тичане по задачи, ставането с аларма, гонене на трафика, на това да не на работа и всичката тази динамика, която имаме, да ви питам хипотетично, ако ние сутринта мущем една баничка с боза, на обяд хапнем пица и вечер, понеже сме уморени и ни мързи да си направим някакви неща, Миним набързо през кварталното магазин, че си купим един дюнер. Колко от тези 90 вещества днес карахме в нашето тяло? А, така че това е наистина изключително важно да го знаеме и да имаме една изходна позиция, от която да тръгнем, грижейки се за своето здраве. Каква е идеята? Ние сме клиенти, така или иначе, винаги и по всяко време, ние сме негово величество клиента. Пазурувайки си от търговската мрежа, ние плащаме 90% на ценка. Т.е. когато си купиме продукт за 10 лева, ние получаваме 1 левче под формата на качество, останалите 9 лева се разпределят в тази верига в търговската мрежа. Не казвам, че хората, които работят там, правят нещо лошо. Напротив. Но е важно ние да знаеме къде се намираме и вече да имаме избора, къде искаме да се намираме от тук нататък. За в този пример за мен има два важни елемента, два важни е, субекта. Това е производителя, защото той произвежда продукти и това сме ние клиентите, защото ние консумираме продуктите, които производителя произвежда. Нямам против всички останали звена, но с какво рекламата подобри качеството на твоя продукт? LR това нещо го знаят и казват, ние сме търговска марка 2 в 1. Вече имаш възможност да си пазаруваш директно от завода в Германия през онлайн магазин на български, без значение в коя държава се намираш. Да, съответните държави си са на съответни езици магазина, но това не е толкова голям проблем. Ти имаш възможност да си пазаруваш вече директно от завода в Германия на заводска цена продукти по един брой. Един парфюм, един шампуан, една паста, едно алое. Ти си така наречения Сътрудник, партньор или VIP клиент, както му наричаме в България, и имаш директен достъп вече до завода в Германия. Първо получаваш 51% под формата на качество, като продукт, като материал. Тоест, и от тук само сме вече печеливши, сравнявайки ни с търговската мрежа, защото нямаме посредници, компанията не плаща нали, редица наценки там за реклама в носители, доставчици и така нататък. Напротив, тези неща ги няма. Компанията казва за тези, които искат да изкарват и допълнителни, а защо не и основни доходи, от тези пари ще ги връщам в банковите сметки на сътрудниците, които се ангажират с това да се развиват, да правят бизнеса до 49% като бонуси в сътрудниците. Както ви казах, утре ще имаме специална подробна презентация, вебинар с акцент бизнеса в Фелър, как можем да го изградиме за себе си и как можем наистина да си докарваме един на първо време втори източник на доходи отделно от заплатата, която ходим на работа, а в последствие защо не да стане основен както при мен, така и при много други хора. Как да бъдем по-здрави и да живеем по-дълго с продуктите на ЕЛР? Започваме да навлизаме все по-навътре в продуктовата част, каквато е и днешната тема. Четирите стълба на нашето здраве, какво представляват? Виждате ги на вашия екран. Това са метаболизъм, алкално-киселинен баланс, Стомашно-чревен тракт или черва И имунна система Тоест, когато имаме Някакво неразположение Нещо, което не е окей в нас някой от тези четири стълба Е нарушен по някаква причина Сега ще ги разгледаме 4 -те. Ще минеме с най-важните неща през тях Пак казвам, ако искате повече информация Наистина, човека, който ви е поканил Питайте го подробно за конкретни Продукти, ситуации, препоръки Както и човека, с който той работи Първият стълб на здравето е метаболизъм. 95% от всички болести произлизат от нарушен метаболизъм. Самия метаболизъм се състои от три структури капиляри, клетки и основно вещество, което се нарича матрикс. За съжаление, има неприятни заболявания, свързани с проблеми с метаболизма, няма да ги чета дословно, виждате ги пред вас, може да си снимате слайда. А сега, естествено, ние не сме лекари да лекуваме хората, но в крайна сметка важно е да знаем тази информация, за да можем да бъдем първо полезни на себе си и второ, когато имаме някой човек, който има крещяща нужда от тази информация, ние в крайна сметка да му я споделиме. Тук е ролята на Алое Вера, царицата на билките. Научно е доказано, че гелът на Алое Вера Барбаденсис Милър, този който компанията е използва, защото в света има над 300 вида алоета, този Барбаденсис Милър, който е съдържан над 150 биоактивни жизнено важни вещества. Компанията много професионално отделя самия гел, който виждате на снимката, от листото. Много компании има в търговската мрежа, особено, които за да има материал, мелят алоето с листото. Далее, ама в листото има алергени. Сами, самото листо предпазва сърцевината на алоето, самия гел от диви животни, насекоми и така нататък. Така че в този гел, който виждате, са тези над 150 биоактивни жизненно важни съставки. Това, което компанията предлага, са основни вида гелове за пияне алое, има и още един, ще стане дума и за него, първият който виждате е традиционен с мед, специален има с куприва, сивера, особено за хора над 45 години, за капилярите, изключително подходящ. Има гел с праскова, който е с 98% гел алоевера, за косноставният апарат алоевера Freedom който подхранва хрущялната тъкан, ставите, мускулите и така, и имаме защита на имунната система с гела за пиене имун плюс, който е с мед, джинджифил и лимон. Геловете се пият 3 пъти по 30 мл, не ги разреждайте с вода, питали сме тези въпроси, няма абсолютно никакъв смисъл от това да се разреждат. Дръжте ги в хладилни, когато ги отворите, много по-приятно е на вкус и наистина а, самите вие оставете вашият организъм да ви даде обратна връзка. Хубаво е в началото да направите едно леко захранване, примерно да речеме да се почне гела да се приема три пъти по 10 мл, да се увеличи на три пъти по 15 и така нататък, за да стане едно такова захранване, защото ако изпиете 1 литър бутилката днеска и пиете за първ път, нали, няма да ви порасне трето око, няма да стане проблем, но може да ходите често до туалетната и така нататък, тъй като алоето, както видяхме, има над 150 жизненно важни биоактивни съставки, които прочистват кръвоносната система и тези токсини и шлаки, които са вътре в нашия организъм, те трябва от някъде да излезнат. Така че важно е да го запознаем нали, като информация. Иначе продуктите са за здрави хора, нали? пиете си ги на воля, няма проблем, стават и за деца, естествено там дозировката е различна и така нататък, но Идеята е не да сме болни за да ги пиеме, напротив, продуктите са за това да ги ползваме, докато сме здрави. Втория стълб на здравето алкално-киселинен баланс. То е от изключителна важност за нашия организъм. Имаме, знаете, алкални храни, киселинни храни. Няма да изпадам в детайли, може да си ги видите в интернет, да напишете кои храни са алкални и кои са киселинни за хубаво или за лошо, нашата кухня е изключително вкусна, както и много други кухни в света, но е тя е киселинна, защото всичко, което мине пържено, печено, мариновано, варено и така нататък, се превръща в киселинна храна. Алкални храни са така наречените живи храни. И тук е ролята именно на продукта про баланс. Ще стигнем малко по-късно само и до него. А, продукта про баланс, който регулира нашия алкално-киселинен баланс. За съжаление, виждате неприятни неща, които могат да се случат от това, ако сме прекалено киселинни. Загуба на енергия, ниска концентрация, чувство на изтощение, главоболие е на едно от най-често срещаните неща. Както ви казах, тук е ролята на този продукт. Пробаланс. Пробаланс се грижи за регулиране на алкално-киселинния баланс, който е необходим за оптималните функции на клетките и изгражда основата за метаболитните процеси в тялото. Излишните киселини се неутрализират така в междуклетъчното пространство не се натрупват шлаки, което е изключително важно и снабдяването на клетките с вещества не се блокира. Снабдяване пробаланс съдържа оптимално съчетани минерали и микроелементи като магнези, калци, мед и хром и ценна комбинация от цитрат и карбонати. Изключително ценен продукт защото, пак ви казвам, идеята е да бъдем в неутралната зона. Даже вие може да си измерите колко е вашето пеха, има лентички, продават се по атеките, смучите ги по тезика, нали, слагате ги по тезика и по скалата определяте къде сте вие. Целта е да бъдем неутрални 7,1, 7,2. Еднообразното хранене, стресът и липсата на движение могат да нарушат именно локално киселинния баланс на тялото и да се предизвика свърхкиселинност, а това води до наистина редица неприятни неща. Един малко известен факт, може би за повечето, това е един пример. Немският лекар Отто Варбург през 20-те години на миналия век прави следният експеримент. Той пуска ракова клетка в киселинна среда и тя започва да се развива, започва да процъфтява. Пуска я е в алкална среда и тя умира. Така че, ползвайте наистина продукта ProBalance за втория стълб на здравето и на нашия алкално-киселинен баланс да го регулираме. Третия стълб на здравето стомашно черевен тракт. Здравето в червата личи върху нашата кожа. Знаете, нашата кожа огледало на вътрешните ни системи и органи. Така че важно да се грижиме и за този трети стълб на здравето. Защо? Ами тук започва благосъстоянието. Над 70% от имунната система се намират в нашата черевна флора. Осигурява ефективно освояване на хранителните вещества и има значително участие в разграждането и преобразуването на храната. Детоксикация необходима е за отвеждането и разграждането на отпадни продукти и така допринася значително за детоксикацията на тялото, защита, изгражда функционална бариера, която защитава червата, проникването на вредни вещества и бактерии. Сега ще видите и кой е този продукт, защото всички може би се чуят, ама тук какъв е този продукт за да стомашно черевния тракт. Сега ще го видите и него. И имунна сила естествено, основополагаща е за силна имунна защита и стимулира функцията на имунната система. Виждате под микроскоп какво представлява добра микрофлора на червата и нарушена микрофлора, така че може сами да си направим изводите, защо е важно да се грижиме именно за стомашно черевния тракт. Неприятни неща свързани с червата, виждате ги пред вас и много други могат да се изборят, но както ви казах, целта и фокуса не е да сме лекари или да се правиме на такива, напротив целта е да бъдем запознати с информация и да бъдем полезни на първо място на себе си, след това и на всички останали. Продуктът, който е изключително важен в стомашно-черевния тракт и в този стълб на здравето е Pro12. Това е засилена пробиотична формула от LR 12 щама, над 1 милиард полезни бактерии. Pro12 е следващото поколение продукт с бактерии и трип... триплебиотик комплекс. Пребиотиците, специални фибри, помагат за това бактериите да се чувстват добре в червата ни. Те служат като храна за добрите бактерии и стимулират техния растеж. Самите бактерии, 1 милиард бактерии във всяка капсула от 12 различни бактериални штама за изграждане и подкрепа на червената флора. Постбиотици, патентована постбиотична съставка, проблакти, подпомага процесите на детоксикация и е следващото еволюционно ниво в света на млечно бактерии. Иновативното двойно капсулиране се грижи за това триплебиотик комплекса да стигне невредим до червата и самата капсула да се разтвори именно там, да мине през томашните сокове и така нататък. Това е наистина невероятен продукт, засилена формула Pro12+, която се грижи именно за това, защото над 70%, виждат 80% от имунната ни система всъщност се намира в червата. Четвъртия стълб на здравето, стигнаме и до него, това е имунна система. Те клетките, антителата и факторите на растежи играят основна роля за нашата имунна система. Тук идва ролята на продукта колострум под две формули в течен вариант и във вид на капсули, когато усетим първи неприятни неразположения, директно можем да започнем с течната коластра, която е буквално имунна система на готово, която взимаме през час, пиейки от нея за два дена просто ни свят като очите и наистина сме като нови. Тази, която е на капсули, е хубаво да я взимаме превентивно. Защо компанията използва коластра, Ами това е един от най-силните имуностимулатори. А, всеки един бозайник, хората не правим изключение, когато се родиме, ние започваме да сучиме. Когато едно бебе се роди и то не засуче веднага, ще стане болнаво, но ще оцелее. Докато при кравите не е така, за това Елър използва кравешка коластра, която е идентична с човешката, но е 40 пъти по-силна, защото при тях, когато едно теленце се роди, ако не засуче веднага в първите 2 часа, то умира, защото от една стерилна среда, то излиза в една агресивна среда. Виждате приложенията на коластрата, няма да ги чета дословно, защото тя е... Супер, има супер широко спектърно действие. Страшно много информация има за този продукт, така че а, може да си а, разгледате, да прочетете. Има продуктови книги, специални видеа за коластрата насочени и така нататък. Когато имаме симптоми, т.е. имаме нещо, което не е окей, високо кръвно, главоболие, вируси, висока температура, алергии, а, всякакви неприятни неща, това е като един айсберг, който излиза на повърхността, нещата, които са видими за нас, болките, които имаме. Обаче идеята е да се фокусираме върху причините. Да се справиме с причината довела до този дискомфорт. А най-често причините са, че някой от четирите стълба на здравето има някакви нарушения. Дали е лош метаболизъм, дали е свръхкиселинност, втория стълб на здравето, дали е нарушение в стомашно-черевния тракт или лош имунитет, не знам. Но е хубаво вече да знаеме как превентивно да се грижим за тези 4 стълба на нашето здраве. Допълнителни продукти за здраве, които компанията LR ни предлага: имаме витамини, VitaActive с вкус на голски плодове, 21 вида, плодове и зеленчуци. Имаме цисто с цяла серия под формата на капсули, чай и спрей, а билката помоклика, която е растителният еквивалент на коластрата. Mindmaster, първият продукт в света в битката срещу стреса, успокоява стреса, дава енергия, има го под зелена и червена формула, както и Mindmaster Gold, а това, което виждате тези прахчета като сашета, които са като захарчета за кафе, това е продукта Mindmaster Extreme, който се смучи по езика, дава енергия и бодрост и наистина изключително подходящ за хора, които имат динамично ежедневие, работят до късно, шофират и така нататък. Не предизвиква зависимост, нали? важно е да кажем, като енергийна напитка не предизвиква зависимост, но повишава работоспособността и концентрацията. Nightmaster е продукт за пълноценен сън. Има много хора, които имат проблеми с съня, а съня е изключително важен за нашето добро здраве продукта Nightmaster за какво ни помага? Да заспиваме по-бързо, да спиме по-дълбоко и да се събуждаме от починали. Специалисти за допълнителна подкрепа, Super Omega 3 масни киселини за здраво сърце в битката с холестерола. Рейши плюс първата гъба в медицината дава дневната доза витамин С, от която нашия организъм има нужда. Ломан Active е продукт за дамите с червена детелина, а Active Freedom са а... Капсули за косноставният апарат, продукт, хранителна добавка за косноставният апарат. Прекрасно се съчетават и с геловете за пиене Freedom, които видяхте. Качествена храна и контрол на теглото. Компанията, както ви казах, има за всички, включително и храна, който е един от основните разходи в нашето домакинство, който ние имаме. И тъй като храната е с ниско качество, за съжаление, масово по магазините, Компанията се е погрижила да даде на всички нас и качествена храна, с които да регулираме своето тегло. Супи, шейкове, десертни блокчета. В цялата серия влиза и продукта ProBalance. Имаме и чай, имаме протеинова напитка, имаме шейкър и така нататък. Това е готово решение за всички, които желаят да увеличат качеството на своето хранене, желаят да намалят теглото си, желаят да спортуват, искат и се стремят да изглеждат по-добре и да бъдат по-здрави, желаят да живеят по-дълго и по-качествено, изключително вкусна и много, много, много разнообразна серия, а, така че просто трябва да и се насладите, защото колкото и да разказвам какъв е на вкус шоколада, друго е когато човек го опита. Просто опитайте от тази серия наистина ще останете изключително впечатлени и може да разнообразявате по всякакъв начин. Как да запазим красотата си и да забавим стареенето? Тук идва в помощ и Сайтгард Про, студио за красота в нашия дом. Световна иновация в анти-ейдж грижата. Един уред с 4 приставки, четка за почистване на лице, уред, по-скоро плочка за изглаждане на бръчките. Третата приставка е за пилинг и четвъртата приставка е за масаж в битката с целулита при дамите. Световна иновация в анти-ейдж грижата, както ви казах, в серия, в, по принцип в сектора красота анти-ейджинга е отделен като сектор. Има освен естествено това студио за красота в нашия дом SideGuard Pro, Компанията напълно нормално има и редица високотехнологични продукти, като серия Nano Gold с злато и купри на дневен, нощен крем, околочен и т.н. Beauty Diamond също за дамите, Platinum за мъжете. Доказано е, че платината много добре влияе върху мъжката кожа. Серията Serux Power Lift и Blue Light Defender който също е един така много добър продукт за днешно време, от предпазва кожата от стареене от синята светлина, екрани, телевизори, лаптопи, телефони и така нататък. Както ви казах, ново поколение Sideguard Pro, патентован от LR, много практичен, с сменещи се приставки, модерен дизайн, ергономична форма, високотехнологичен, индуктивна зарядна станция, Уникален на пазара и, както ви казах, с регистрация за патент. Абсолютно професионален уред, в който да си пренесете козметика буквално в къщи. Това е пример преди и след използването от anti технологията. Има много снимки на хора, които са ги правили, качвали си ги в интернет, клиенти, партньори. Естествено не става с една употреба, както и хранителните добавки. Това не са това не е вълшебно хапче, това не са някакви магически отвари, която пиеш днеска и утре си вече е безсмъртен, както има една приказка напротив. Всички продукти работят с натрупване, така че бъдете достатъчно търпеливи и най-вече постоянни, за да видите, да оставите вашето тяло и вашия организъм така да ви даде обратна връзка. Просто ги ползвайте и аз съм сигурен, че ще се уверите в самото качество за специална грижа с лечебен ефект се препоръчва а, с уреда Sideguard Pro. Може прекрасно да използвате и загряващият термолосион с евкалипт и жожоба за всякакви мускулни болки, схващания, плексити и така нататък както и крем за тяло с MSM съставка, който също е така, влиза в серията на а, Freedom, геловете за пиене Freedom, капсулите Freedom и този MSM Body Gel, е за костноставният апарат, при болки, в ставите, в пожилията и така нататък. Но като една терапевтична серия, тези два продукта, термолусиона и MSM бодигела, наистина могат да се съчетаят и с уреда Zeitgard Pro. Много продукти, високотехнологични, и иновативни, всякакви продукти, които компанията предлага. Виждате ги тук пред вас в по-голям екран. Сериите, които ги минахме, Nano от Serux, Platina, PowerLift, Beauty Diamonds, Blue Light, Defender. Има продукти, LR Capin, тези, които виждате против косопад, шампоан и тоник, които се ползват сутрин и вечер. Хубавото е да знаете при косопада, че много е важно каква е причината за косопада и трябва да има здрава луковица на главата, откъдето да тръгне косам понякога той се получава самия косопад и от липсата на вещества в нашия организъм. Затова аз винаги, когато някой ме пита за проблем с косопада, не е необходимо само да ползвате този продукт отвънка, нали, шампуана и тоника, но пийте и нещо отвътре. Изберете си някои от сериите ало-е, вера, гелове за пиене, поне тях, някои от тях и наистина давайте вещества на организма си отвътре, Имаме и спрей за ръце, хидроалкохолен спрей за ръце за дезинфекция, който е изключително практичен, удобен за изпът, за деца. Наистина е а, много, много добър продукт. Много продукти с алоевера вера за здрава кожа. Над 50 продукта за лична хигиена и грижа за кожата с съдържание на чист гел от алоевера. вера. Както ви казахме, съдържание от 30% до 90%, Тоест .е. компанията хваща билката алоевера вера и я прави под формата на Паста, шампуан, крем за ръце и така Виждате горе първият, първите три продукта, тази кутия, която виждате, това е така наречената аптечка. Сигурен съм, че човека, който ви е поканил на тази презентация, на този вебинар, може много да ви разкаже за аптечката. Ако той в момента е нов партньор и не може да ви разкаже такава информация за аптечката, сигурен съм, че неговия наставник и човека, с който той работи, който има по-голям опит в ползването на продуктите, със сигурност ще ви разкаже своя лична история с тази аптечка. Аз мога да ви говоря до утре за нея. А, така че ми съдържа само, това ще кажа, три продукта в нея: спрей за пряко действие с 83% алое 12 билки, крем с прополис и гел концентрат с 90% алое. Имаме, разбира се, друг гел 2 в 1 паста за зъби и крем за ръце, течен сапун, ролони, гел крем, бебешка серия, детска серия, мъжка серия, нежна грижа за лицето, за баня, специална грижа в която влизат продукти термолосион и МСМ гела, който видяхме както има един продукт Дерма Интенс за ръцете. Слънцезащитна серия, навлизаме в най-чакания сезон може би през годината. Имаме слънцезащитна серия, те първа ще се излагаме на слънце, на плаш, на морета, на басейни, на пътувания, на планина, на разходки, на какво ли, на какво ли не. Така че защитавайте се добре от силната слънчева светлина, силните слънчеви лъчи, защото знаете UVA, UVB и така нататък. Имаме и премиум грижа. Силата на продуктите на Елер, това е просто един пример, има много снимки в интернет, особено с Aloe Vera Special Care Box, така наречената аптечка. Ако напишете в Google преди и след използването на Aloe Vera Box, със сигурност ще ви изгледат много снимки на хора, които са се снимали преди, а, там като е станало при даденото нараняване, дали е порязване, ударено, жулено и така нататък. Ползването на аптечката и снимка след като се ползва, за колко дни нали минава реално. Това е един малко по-неприятен пример, но пак ви казвам, идеята е да бъдем запознати с информация за себе си, не да се правим на лекари и не да търсим болни хора. Това не е нашата роля. Това е неприятна рана на диабетик. Знаете какво е решението на медицината? Раните на диабетик не зарастват заради високото съдържание на захар, но пиеки гела за пиене алоевера вера отвътре и продукта ProBalance, който регулира алкално-киселинния баланс, а гела за пиене регулира кръвната захар, и ползвайки аптечката отвън, това е спасен човешки крайник за 5 месеца. Така че хубаво да го знаем като информация, защото за нас може да бъде просто някаква информация, която я чуем, я не чуем, я запомним, я не. Но за някои хора около нас или хора с които те първо ще се запознаем, това наистина може да бъде жизненно важно. Звездни аромати на компанията. LRC партнира с известни личности, прави ароматните серии. Най-известният от които е Брус Уилис. Всички го познават. Той има две ароматни серии в ЕЛР. Виждате неговата съпруга Ема Хеминг Уилис. Тя е с четири ароматни серии. И а, другия човек, който виждате, е Гуидо Мария Кречмер, немски дизайнер, който също има а, доста голяма гама от ароматни серии. Освен всичко друго, компанията естествено има и още две серии като парфюми. Едната е Classic. Класик а другата са дизайнерски парфюми, които виждате Metropolitan Man, Jungle Man, Look, Brilliant Look и така нататък. Това с което се различават парфюмите на Eller са, че пак ви казвам, те са парфюмни води, няма туалетни води, има изключително високо съдържание на парфюмна вода в себе си. А, така че парфюма е нещо интимно, знаете, пръскаш някой с три аромата и веднага ти казва това ми харесва, това не ми харесва. Просто пробвайте и опитайте кой е вашия аромат. Но съм сигурен, че има за всички леки, по-тежки аромати, летни аромати, лимитирани, лимитирани парфюми има в момента. Нали? Така че просто вижте кой е вашия аромат. Цяла сребърна серия имаме в битката с бактериите, които среброто убива над 600 вида бактерии. Имаме вода за уста, паста за зъби. Между другото, паста за зъби с сребро беше първият продукт, който на мен ми хареса който реши проблем с кървенето на венци, който аз имах. Има спрей, който е антибактериален, пръска се, може да си пръскате в устата, в носа, изгражда защитна бариера. Имаме гел, такъв крем, който човек може да си маже ръцете за изпът, ако няма къде да си измите, убива бактериите по ръцете, супер подходящи за малки деца, които лазят и вкарват всичко в устата. Така че наистина има за всички. Как да се възползвате от продуктите за себе си? Може всеки един да стане VIP клиент с първа поръчка от свободен избор от 150 лева на заводска цена продукти, по избор, на промоции или там каквото си прецените нещо, което ви свършва в банята. Имаме и професионални стартови бизнес комплекти, които са от 340 лева нагоре, пък за хора, които искат ударно да започнат да градят бизнес с компания LR, освен да ползват продуктите, да стартират и да градят бизнес, но както ви казах за бизнеса ще имаме утре специална презентация насочена в посока как може наистина да промените живота си тотално с LR, така че няма никакъв проблем, присъствайте утре и на нея, за да може да вземете всичко за себе си. Днес е информация за продуктите, утре е информация за бизнеса и да ползвате това, което сте решили. Така че не знам какво е то, но знам със сигурност, че има за всеки. Има и програма Здраве, така наречената Autoship програма или както в момента се казва програма Health. Какво представлява тя? Имаме специална презентация за тази програма. Това, което мога да ви кажа е, че, ще ви дам пример. Ако искате да пиете геловете за пиене алое, най-изгодно ви излиза с тази програма. Идват три бутилки всеки месец. Защо три бутилки всеки месец? Както ви казах по-рано, се, алоето се пие три пъти по 30 мл. Ако го закръглиме на 100 мл на ден, 30 дни в месеца по 100 мл са 3 литра, което е равно на три бутилки алое. Когато веднъж се пусне тази програма, тя се пуска веднъж. Давам ви просто пример. Пускате я днес, първата пратка идва след 3-4 работни дни, следващия месец на определените дати тя идва автоматично. И така всеки месец. Вие пускате веднъж, но тя идва всеки месец, застъпвайки се месец за месец, за да може наистина човек да има този ам, всеки, всеки дневен и всеки месечен прием на алоето, за да стане това захранване, за да наистина да почнем по основно захранване, захранваме организма си с вещества. Разбира се, освен геловете за пияне алое, има и още много продукти. Има професионална програма MetaPro Plus, която е насочена пък изцяло в тези 4 стълба на здравето, които виждате продуктите от серията MetaPro Plus. Аутошипа покриват изцяло 4 стълба на здравето. Има Beauty Elixir за дамите, Супер Сапорт има също серия, като цяло тази програма дава най-изгодна цена и най-добра възможност за тези продукти. Страхотни подаръци през 4, 7 и 10 месец от програмата с настойност над 250 лева, в зависимост от човек колко дълго иска да ползва тази програма. Веднъж вече, когато сте VIP клиент, имате код на партньор, както се казва, по всяко време, вие може да си пуснете такава програма по имейл или да си спрете програма, която, примерно, имате Човека, който ви е поканил, неговия наставник ще ви въведат навътре в нещата, за да видите как това става. Безплатна доставка всеки месец, подаръци си намалена цена, не ви губи времето нон-стоп да се чудите какво и как да поръчвате. Това си е просто един абонамент, който идва, защото ако се замислиме в днешно време, ние имаме всякакви абонаменти. Телевизия, интернет, а, телефон, карта за фитнес, карта за гориво. А, какво ли нямаме в днешно време като абонаменти? Въпрос е, имаме ли за мене най-важния абонамент? Абонамент здраве. Защото, за съжаление, когато има една приказка, нали, когато каруцата се обърне пътища много, тогава си казваме, леле, мале, какво се случи с мене? Еми, случи се, ама защо не мислиме в тази посока преди да се случи? Да, няма гаранция, естествено, че ще ни подмине сезонния грип или вирус и това никой не ни го гарантира, но идеята е да вдигнем имунната система на по-високо ниво и ако дойде сезонен грип или вирус, нещо неприятно, ние да го изкараме буквално за два дни на крак, а не да сме две седмици с температура. Един кръговрат на нашето здраве. Да, ми просто като пример как се случват нещата. Състояние на човека. Здрав съм, здрав съм, нямам някакви болки и оплаквания. Здрав съм, и не правя нищо по въпроса. Какво да правя като съм здрав? Стоя и чакам. Имаме после обаче идва нещо от някакъв сезонен грип. Идваме пред болестно състояние. Разболявам се, отивам на лекар. Сферата на дейност на лекаря, преглеждаме, изписваме лекарства. Отивам в аптеката, купувам лекарствата, пия ги, оздравявам. Здрав съм, не правя нищо, чакам. И имаме предболесо състояние, разболявам се, отивам на лекар, изписвам ми лекарства, пия лекарствата, оздравявам. Здрав съм, чакам, не правя нищо. Предболесо състояние, разболявам се, отивам на лекар, изписвам ми лекар лекарства, давам и ги, купувам ги от аптеката, пия лекарствата, оздравявам. И това е един кръговрат, под който или сме абонати в аптеките на всеки сезонен там, каквото идва и се молиме да ни подмине, или трябва да намерим някаква альтернатива. Сега, нещо изключително важно. Ролята на хранителните добавки е превенция. Затова тяхното име е хранителна добавка. Тя е добавка към храната. Когато ние не си свършим нашата работа като превенция, отиваме на лекар той да си свърши неговата работа. Ролята на хранителните добавки не е да не се разболяваш, това е много важно, а да си вдигнеш имунната система на по-високо ниво и дори да дойде сезонна настинка или грип или каквото и да е там, да го изкараш, както казах, за 2-3 дни на крак, а не да си една седмица с температура. Това е основната роля. От кой зависи? Да си вдигне имунната система на по-високо ниво. Аз винаги съм твърдял, да, има неща, които не зависят от нас. Съгласен съм, така е, 100% е така. Но това, което зависи от мен, кажете ми една причина, защо да не го правя за себе си. Една причина ми кажете. От мен зависи да се запозная с информацията и да видя как да използвам за себе си. Да преценя какво да пия, каква здравна програма приема да си пусна да видя как мога да се грижа за тези 4 стълба на здравето, с какви добавки като превенция. От там нататък, както ви казах, ние имаме 35 000 избора на ден. Какво ти ще избереш, не знам. Но е важно да избереш най-доброто, което смяташ за теб. Накратко, продуктите на LR са здраве, красота и бизнес. Както казах, утре за бизнеса, така че днес фокуса е именно да минеме през продуктите за здраве и красота. Успехът с LR е за всеки. LR е твоят шанс за това да видиш как може още повече да подобриш живота си, да ползваш това, което компанията ни дава, като продукти, като за здраве, за красота, за външен вид, бизнес, каквото искаш. Каквото искаш. Кажи каквото, какво искаш. И в крайна сметка, виж как може да го получиш. Това, което мога да ви кажа за финал, с което приключваме и днешната среща. Това, което мога да ви кажа за финал е за да усетите наистина продукта, за да видите какво и как да ползвате. Дайте си шанса, имайте търпението и постоянството. Ползвайте продукта 6 месеца, всеки ден. Ползвайте продукта една година. Вижте как се чувствате, вижте как изглеждате, вижте как а, вашето тяло и вашия организъм, каква обратна връзка ви дава. Пак след това вземете решение дали да го ползвате продукта цял живот или не. Но не дейте да пробвате нали, с едно пробване за два дена и за две седмици да очакваме да станат някакви колосални чудеса. Това не е магия, това не е вълшебно хапче, нещата не стават така. Всичко стойностно в живота се гради. Продуктите по същия начин градят нашето здраве, красотата, превенцията, захранването на организма с вещества и така нататък. Въпросът е да започнем, да дадем старт на цялото това нещо. Изключително ми беше приятно да направя този вебинар, тази презентация за всички вас, които бяхте на линия. Утре апелирам ви, бъдете и на утрешния онлайн, на утрешното представяне, където ще си говориме за бизнеса. Ще видите много неща в детайли за марк... по маркетинг плана. Пробвайте продуктите, усетете ги, поискайте повече информация от човека с който сте или който ви е дал да гледате презентацията, канел, вие на нея, пробвайте продукти от него, ако имате въпроси, свържете се и с човека с който той работи, наистина получете максимално ценна информация и максимално полезна информация за вас самите, особено ако имате въпроси, които искате да разисквате и вземете най-доброто решение за вас. Благодаря ви, това беше от мен за днес. Желая ви една прекрасна вечер, ще се радвам да се видим, да се запознаем и защо не да си партнираме и за напред и да се виждаме и на онлайн презентации, и на живи такива, и по събития. И всичко, което можем да го ползваме, и всичко, което елър ни дава. Благодаря ви и до нови срещи! Чао! hello